Дай му малко жега да усети как си трея. Трева ли пуши колегата, почна да се напрегаш. Джапанките япали и с 300 да те нема. Решаваш ли проблема или минаваш от тема на тема? Чух за твоята схема, жалка като любовната дилема. Нема сцена, която да не отдава респект на кръвта в моята вена. Татино синче, ако беше на моето място, щеше да ти се реве. Амфеталите пере, не е на добре. Или пък другото, дето бело се зове. Дил растуто те влечено, всички знаем от кого те е шубе. Като малко дете, аз събирах пакети, прибирах щолети, раздавах на гладни лапета, гладни за трицифрени бюджети. Колко смешно е било, само кът се сетя, само кът се сетя, само кът се сетя за Петя и чекията, в която тя остана. Вече аз избирам коя ще ме гледа, а коя ще оправям. Само да кажа, че на жени не посягам. Shout out to Баба Яга, Йоу, Дай да почна с лириката точна. Втората част като първата е непорочна, но е доста сочна лирика, която не е еднопосочна. Бързо се развива и навсякъде завира, жертви не подбира, каза ви, че е много точна. На ритъм, кърти, всяка почва, дори без бита свършва заточна, но в моменти идва и предсрочна. Откъде да почна?